Муртаза живее в район, опустошен от талибаните, в бедно семейство. Това обаче не ограничава мечтите му. Детето се оказва един от най-големите фенове на звездата Лионел Меси. Мечтата му е да се срещне с футболиста или поне да притежава тениска на отбора. Това обаче се оказва непосилно за семейството му, затова по-големият му брат му прави тениска от найлонова турбичка. На предната й страна с фломастер е изписано Меси, а на гърба номер 10. Муртаза толкова харесва екипа си, че го носи всеки ден. Баща му споделя, че се надява синът му да стане добър футболист и да е афганистанският Меси. Той е неговият идол. Една нощ се събуди и започна да плаче. Каза, че иска да се срещне с него. След това сподели, че иска негова фланелка. Обясних му, че ние сме фермери и нямаме възможност да му купим подобна фланелка, а той продължи да плаче с дни. Тогава брат му направи този потник от нейлонов плик и той спря да плаче. След като момчето стана хит в интернет, новината достигна и до Меси. Футболистът веднага поиска да се види с 5-годишния си фен. Предстоят да се уточнят детайлите около срещата.